Нов компютърен кабинет с 15 терминални работни места беше открит в гимназията с преподаване на чужди езици в Ямбол. Оборудването е осигурено по националната програма информационни и компютърни технологии на Просветното министерство, откъдето предоставиха 9150 лева, докато гимназията участва с 4200 лева съфинансиране. Аз съм доволен от тези възможности, които гимназията за пореден път предоставя на своите ученици, и само зависещо от тяхната амбиция и, разбира се, амбицията и на учителите, имат всички необходими условия да постигнат много добри успехи по информационни технологии. Реализираха проекта точно така, както сме си го представили, и на практика имаме напълно функционален кабинет. Какво представлява самия кабинет? Това са така наречените терминални работни места, които всъщност ползват ресурсите на един главен сървър или два, в зависимост от сайзинга на решението, т.е. зависи колко работни места са включени към системата. Хубавото при тази система е, че освен че изглежда красиво, подредено и компактно, тя е много функционална. При нея има много малък разход на електроенергия. Нивото на шум е сведен до минимум. И освен всичко останало, тази система позволява на учителя или на преподавателя, който ползва кабинета, да има пълен контрол върху всички работни места. Това е втората учебна зала в гимназията с терминално решение за работните места. Подобен кабинет училището изгради със собствени средства през 2011. Гимназията разполага и с три модерни мултимедийни зали. Все повече деца влизат и в обновената интернет читалня в училищната библиотека.